Стегнато. Бар 290. Ти какво направи? Пожелавам ти го. Пожелавам ти. Защото Сашо ме мотивира, каза, че ще купи 3 дюнера. Заличката, имаме стойка за ластици, мега добрата. Предполага се, че тук ще има още една платформа и другите нови неща е това, нов пин, който е доста якичко. Малките неща. Днеска сме на лоу-бар, единичка на около RP8, между 290 295. Ще видим какво ще стане. Чувствам се добре. Ял съм. Трябва да ги изкъртя. Относно загрявката, слагам си колана на коленките след 170-200 кг, тъй като просто не виждам нужда да се слагам на коленките и колана, на китните и така нататък, още от лоста и от 70 кг. Напълно безмислено. Тъй като малко от психологическа гледна основа ми помага да загрея малко по-добре, примерно корема си, да си го активирам, краката си и така нататък. Тъй като със сигурност ще ви трябва някаква загрявка преди да се сложите на коленките. Бедрата да си загреете, колената, дали някакво колело, екстензии, някакъв клек, дори бодyweight, като предварителна работа преди да преминете към лоста. Така, днеска съм си сложил ески на коленки, което за доста хора ще е фрапиращ размер, тъй като емки използвам за по-леките си тренировки, ески, когато имам единици близки до състезание, примерно нещо такова. Като идеята е повече съпорт на коляното. Ако ви предизвиква някакъв дискомфорт в прасеца, предизвиква ви изтръпналост и така нататък, то по-добре придържай се към нормалния размер на коленки, т.е. не са екстра тайт, защото ще се разсейвате по време на серията, което е кофтено. При мен нямам никакви проблеми, дори и при слагането, така че не влизат баш като чорап, но със сигурност влизат лесно. Винаги единия ми прасец е мега трудно да си го пъхна, защото явно не е по-голям. Ето сега, примерно, това е мега трудното влиза. И винаги, примерно, ако прекалено много ми стягат, единия крак винаги ми седи по-стегнат. Но това е положението. Имам тройка темпо на около 7 RP. Това се води като уморяваща серия преди единицата.
Като малко по-нататък в клипа ще обясня за какво служи този метод. Така, fatigue single какво означава? Предварителна умора, която няколко серии изпълняваме, примерно в момента в моя случай няколко тройки, темпо клек, след което преминавам към single competition клек, като идеята е, че ще съм уморен, интензитета няма да е същия, но със сигурност е някакъв стимул за развитие, т.е. стимулираме прогреса. То общо взето това е идеята. Интензитета не е същия, има натрупана умора предварително, след което правим някаква единица, която със сигурност е стимул, след което преминаваме към по-леки серии и довършвам клека. 290, топ сингъл, освен не съм ги слагал от 2 месеца и половина. Как бях? Гадни. 8,5. Това ти казвам. Аз това искам. Аз това искам. Това не е хубав вариант. Ама ти си готов да гледа. Това ти не даркаме. Това е става. Това е 600. Как реално стоиш толкова смисъл, ти си хинжваш, навеждаш се, не си genetic freak с супер късто торсо и въпреки това никога не шифтваш напред тежестта. В нито един момент ти не правиш good morning. Даже напротив, като тръгваш отдолу, гърбът ти като че ли се изправя още отдолу преди да тръгне. И се получава нагоре, а не... Да, не ме закупва. Да. Първото нещо, което правя в момента е когато изкарам лоста, автоматично се едно да го огъна. Първото нещо. Леко се свивам в коремната стена, прибирам се ребрата. Другото нещо, което правя е леко изнасям тежестта на петите си, т.е. малко повече към петите си. Идеята е, когато излизам от дупката, нали, когато се изправям, да си активирам газа, т.е. да си го усещам, че го използвам. Разбираш ли? По тая причина по-скоро не шифтвам напред. Не ме захупва лоста буквално. Може би ме захупва, т.е. не ме захупва, ми отивам назад повече, отколкото да отивам напред. Да. Което до някъде пак е долу-горе почти същото. Но по-скоро е малко по... Барпата не е толкова крив, примерно да отиш напред и да го изкараш на врата. Да. Докато ти падне на врата е GG, смисъл... Да. Мине ли една определена точка е... Да. Нещо, което примерно ще ви помогне е темпо клек. Това научих, че просто за да седя стакнат и всичко да се случва и да не бързам и да си усещам краката, изпълнявам клека с темпо. Преди 6 месеца ме язаше на момиченце. Така ли? Клякаше с 40. Сега вече отиват към екстра неща. Той затова толкова отворен стана. Свършихме клека, почваме с лежанка. 230 батко. Защото Сашо ме мотивира, каза, че ще купи 3 дюнера.
И аз се мотивирах супер много. На лежанката по принцип правя доста кратки почивки между загряващите. 70, 120, 150, 170. Мога да ги мина буквално за под 2 минути. Като идеята е малко по-интензивна тренировка. Можеш да си объркаш размера, бе. Гледай, с една петя. 28 сам да пише. Заклевам се. 28 сам, към ми е 29. Ще ги върнеш. Стегнато. Дай! Аре! Дай! Аре! Така, направих сингъла на 230, доста съм доволен, защото бяха доста леки по принцип. Не съм ги слагал пак 2 месеца и половина, както и клека на 290, фатик сингъл, да супер се получават нещата. Сега в момента имам 4 петици, на около RB8, което е 190-195 за около 20 повторения. Той аутист само ме снима. Трябва да оцелея, бая се стегави. Нетко, бе, скаре. Нетко ще бъде моят спотър в тази бенч сесия. Не умрях заради него и сега ще завършим сесията. Аре, Нетко! Ай, шефе! Айде, Имко! Ами си! Че се нада как ги правиш? Всичко се видя от пояса. Перфектно. Следващото упражнение е рол с една ръка. Като идеята тук е протракция и ретракция. Хубав стреч, след което хубава контракция. Малко прониран хват. Така, следващото упражнение е зерчер клек. То идеята е лактите да са напред и преберем отново ребрата. Правя го с лоста само, защото е изключително тежко движение след клек, след лежанка в края на тренировката. Просто като склад път, просто да зауча пътя на лост. И да използвам максимално гъжа, когато се дигам. Следното упражнение е трицепс екстензия, като идеята е да държим лакътя фиксиран, full range of motion, контролираме товара.